A já jsem Zdravku. Jen ještě jen si zkrn. Myslím, že se zapomněl u tam, kde tu trekváme. Tam, kde tu stěnáchme, kde? To ví. Napravili jsme v církvu, to je lékvo, to tam. Církvu mají. A to moje bratrče nějak za... What? Což to učím, to nejak, kde běž. Konče. Let's go. Na majora. Eto. Kokim tsa? Blizano. Vinka pošto se zvuči. Ох, зачка, мотиватор. Как же мне тут мило. Стёб. Только чтобы я страшно было, да? О, щипу. Така беше и на Гангстър Вегас, колко това не мога да направим. Видял се, хора. Трудно е това. Аз още не съм дигнал лева ли? Не пак, бе. Не искам пак. Да му бият. Не уби май. Да, убива. Аз исках да му бият нарочно. Този път на най няма да я приема. Сигурно само времето. Пър хора. Thank you.
Добре, отиваме до Аризона. Така. Не видя какво ще стане тук в Аризона, хора. Така, продължаваме. Имаме за на ком. Стигнахме. О, състояние. Ще занес коне. Добре. Така. А сега сме на първа полица, хора. Да видим как ще завършим. Къде е финала, бе? Ех, е много се далеч от мен. И да, първи. Първи завършихме. Кой е това? Пак ли се сте за ним? Така само на къде това отидем. Чакайте малко. Мисля тук да спечелим нещо, защото пише, че някакво ранчо. Да спечелим нещо и да си не спирам клипа. Окей. Това ставаме да се ходи. Да фак, бърнах се. Сега ще стреляме. И да видим какво. Пама. Купичка. Скипваме. Thank you.
Тук има шанс за помпа и пистолети. Не е какво не спана. О, пистолетът. Бога, спечелих нова пистолет. Добре хора, това беше клипа и чао. Ако искате, се абонирайте, харесате видеото, ако ви харесало и чао.